сега в началото само 11-ти фестивал. После влизаме. 11-ти панаир на киселото мляко и фестивал на народните традиции и художествени занаяти, град Разград 2012 година. Разградчани! Отново е месец юли. Отново термометрите чупят всякакви рекорди на градусите. И по стара традиция отново е време приказката в Разград да започне отново. Именно в тези прекрасни юлски дни градът ни се изпълва с екзотични танцори, екзалтирани музиканти, романтични певци, дошли от близо и далеч, за да зарадват жителите и гостите на град Разград. Това сте вие, уважаеми зрители! Традиция, традиция. По традиция всичко се повтаря. Но уверявам ви, че през тези фестивални дни на нас ни предстои да се срещнем с много нови и изключително интересни приятели и състави. Още в самото начало искам да поканя тук на сцената господин Рено Шамонал, който бе председател на компетентното жури по избора на кралица на панаира на киселото мляко в град Разград 2012 година, който ще обяви резултатите от този достоен, сериозен конкурс. Моля, заповядайте. Добър вечер, всички! Дами и господа, сега нашите резултати на мис Кисело Мляко. Номер 3 Добър вечер, от Сърбия, Бояна Индич. Добър вечер, другарю, добре дошъл в нашия град, добре дошъл. Браво. В България. Номер 2 от Италия, Вирджиния Акарби. Браво. С ароматния си глас. За Балкана, за морето. И сега, дами и господа, номер 1 от Турция, Еджем Калкан. Браво. И така, започва нашата програма Здравей, Разград.
Но господин Шамонал е още и директор за Данон България, което ни е много приятно да го срещнем тук на тази сцена. Здравейте, как се чувствате в Разград? It's everybody okay? Everything okay? Yes, it's cool. Аплодирайте ги отново! Това са нашите приятели! И след това приятно задължение, сред тези прекрасни дами, е ред да ви представя още една изненада, която сме подготвили за вас. И това е една песен за Разград в изпълнение на Петя Боюклиева, която вие ще чуете за първи път днес, тук и сега. Особено ми е приятно, че сред нас са и авторите на стиховете и музиката на тази песен, а именно текст Иван Беловски, музика Васил Делиев. Добър вечер, приятели! Безкрайно съм щастлива, че в този миг сме заедно. Искам да дам микрофона на маестро Делиев. Уважаеми жители на Разград, трябва да ви кажа, че когато приех поканата да напиша песен за вашия град, това беше така едно огромно удоволствие за мен. Запознах се с историята на града, с нравите, с обичаите. Искам да ви кажа, че имах така огромното щастие тая песен да бъде представена от една певица, която е на европейско и световно ниво. Ето вие ще се убедите сега сами. Приятели, искам да ви кажа, че в момента наистина сърцето ми бие в учестен ритъм, защото имам щастието да изпея една страхотна песен за моите приятели от перлата на България, от Разград, най-красивия град. Аплодисменти! Да се опитаме да пееме заедно, но като начало искам да чуя всички ръце. Всички заедно с мен. Силно! Още! Можете още по-силно! Хей! Любими вече, разник си ти на древността, огрян от слънце, цвят и песен, в теб се ражда любовта. Ощна да търкувата с часовник, чешмата момина, реката и моста с обична и синовна, овят за Разград, думи святи. Чувам трапотна копита и ек от крепостните порти, а прито своя сън долита възкръсват римските кохорти. Любими вечер, връзник си ти на древността, огрян от слънце, цвят и песен, в теб се ражда любовта. Разград, любими вечер, връзник си ти на древността, огрян от слънце, цвят и песен, в теб се ражда любовта. Спирам, отръвам в капанските багри, в обмаян мил свят се взирам, изправен с любов и дарба. Кръвът не спи, а ме прегръща, пак бели лудогорски нощи и живяното всъщност самата мен живее. Живе още! Разград, любими вече,
вече празник си ти на древността. Огрян от слънце, цвят и песен, в теб се ражда любовта. Разград, любими вечер, празник си ти на древността. Огрян от слънце, цвят и песен, в теб се ражда любовта. Разград, любими вечер, празник си ти на древността. Огрян от слънце, цвят и песен, в теб се ражда любовта. Разград, любими вечер, празник си ти на древността. Огрян от слънце, цвят и песен, в теб се ражда любовта. Разград, любими вечер. Благодаря ви, обичам ви. Аплодисменти за най-красивия град, за Разград. Благодаря ви, приятели. За мен е чест, че изпях тази песен. Обичам ви! Скъпи приятели, убедихте се, че вълшебната приказка продължава. Сътворена е тази прекрасна песен за нашия хубав град, която, надявам се, ще се превърне в хит и по дискотеките на Разград. И защо не? Още веднъж аплодисменти за Петя Бойклиева! А сега е ред да кажем добре дошли, здравейте на всички наши зрители на телевизия КИС 13, която излъчва директно нашия концерт. Добър вечер и на вас, уважаеми зрители. И по традиция, ред и чест за мене да поканя на сцената господин Денчо Бояджиев, кмет на община Разград, да даде начало на тази наша приказка. Добър вечер, уважаеми съграждани! Добре дошли на всички гости, на всички изпълнители и участници в нашия традиционен вече 11-ти поред панир на киселото мляко и фестивал на народните традиции и художествените занаяти. Нека, независимо от жерките вечери, това бъдат празници на художествената самодейност, на самодейността, на българската и европейска култура. Желая на всички приятни мигове, весело настроение и нека заедно изживеем сладостта в тези три хубави фестивални вечери. На добър път! Уважаеми приятели, достигнахме до сублимния момент с изпълненията в нашата концертна програма. Първият участник, според мен, няма нужда от представяне, но все пак за гостите, които са за първи път в Разград и не знаят нищо за нашия град, е интересно да разберат нещо повече за капански ансамбъл Разград. Той е създаден през 1966 година и повече от 4 десетилетия той разнася славата на България по всички международни сцени. Представя и популяризира многообразието на българския фолклор, като запазва своята специфична индивидуалност за капанския етнорегион. Капанският ансамбъл наистина не се нуждае от специално представяне, защото самият той отдавна се е превърнал в запазена марка и визитна картичка на Разград и Лудогорието. Дами и господа, капанският ансамбъл Разград, пазител на съкровищницата капански фолклор. Капанският ансамбъл Разград с главен художествен ръководител, почетният гражданин на Разград, господин Румян Занев. Добре дошъл в нашия град, добре дошъл на Пълдария.
С всички тези наши приятели ще се срещнем в концертната програма тази вечер. А сега наистина е време за изпълнението на Капанския ансамбъл Разград.
Дами и господа, това беше Капански ансамбъл град Разград. А сега ми е изключително приятно да ви представя още един наш скъп гост. И това е председателя на националната секция на Международния съвет на организаторите на фестивали за фолклор и традиционни изкуства към ЮНЕСКО за България, господин Емил Павлов. От тази организация ние получихме и специален поздравителен адрес. И сега ще ви го представя. До организаторите на фестивал на народните традиции, художествени занаяти и панаир на киселото мляко, град Разград. Скъпи приятели, от името на националната секция на Международния съвет на организаторите на фестивали за фолклор и традиционни изкуства към ЮНЕСКО България и от мое име бих искал най-сърдечно да ви поздравя по случай откриването на панаира на киселото мляко и фестивала на народните традиции и художествени занаяти. Традициите и фолклорът са това, което запазва смисъла и изконността на всяка нация. Запазете ентусиазма, с който работите, за да продължавате да създавате празника на родното, на истинското и доказало се през дългогодишната ни история, на българското. Убеден съм, че всеки, който е част от фестивала, ще носи винаги в сърцето си очарованието и вълшебството на традициите, музиката, песента и танца. Бъдете винаги в плен на магията на фолклора. Емил Павлов, председател на националната секция на Международния съвет на организаторите на фестивали за фолклор и традиционни изкуства към ЮНЕСКО за България. А сега предстои изпълнението на нашите гости от град Витенберге, Германия. Брас бендът на гимназия Мария Кюри, град Витенберге, Германия, е създаден през учебната 2004-2005 година като джазов ансамбъл под ръководството на Рикардо Данелзик. От август 2006 година Михаил Филип поема ръководството на оркестъра. Организационен ръководител е Марио Гайдел. Музикалният им стил е ориентиран към рок, биг бенд джаз, свинг, латино джаз. Брас бенда участва успешно в редица местни и международни изяви. В Разград той гостува за втори път. Нека да ги аплодираме!
Още веднъж вашите аплодисменти за Brass Band Wittenberg Германия и тяхното наистина артистично изпълнение. А сега програмата ни следва изпълнение на художествен състав от град Орел, Русия. Това са наши дългогодишни приятели от град
Орел. Те се представят с три ансамбъла за песни и танци. Канцона, лауреат на всеруски и международни конкурси и фестивали. Репертуарът на колектива включва многогласови изпълнения на композитори от 16 до 21 век, от различни страни и жанрове. Вокалният ансамбъл «Юност» притежава званието образцов колектив и участва в концертни програми в много градове на Русия и Европа. Ръководител на колектива е заслужилият работник на културата на Руската федерация Галина Костко. Образцовият танцов ансамбъл «Задоринка» – страстна огнена закачка – е създаден преди 19 години и пропагандира руското народно танцово изкуство. Ръководители на ансамбъла са Лариса Лебедева и Наталия Ветрова. Нека ги аплодираме!
Дами и господа, това бяха изпълненията на ансамбъл за песни и танци Канцона, ансамбъл Юнаст и образцов танцов ансамбъл за Доринка, град Орел, Русия. Културно-артистичното общество Седмица от Сърбия, Угриновци, Белград, започва своята активна работа през 1979 година под името Седем партизанки. В рамките на обществото се развиват фолклор, театър, изкуство и музика. Чрез него се привличат много млади хора. През годините неговите формации са реализирали редица впечатляващи изяви в страната и чужбина. Традиционно всяка година на 50-ница Седмица организира Сремски фолклорен фестивал за призраци и международен фолклорен фестивал Тканица. Художествен ръководител на ансамбъл е Пуниша Тодорович. Аплодисменти за нашите гости от Сърбия!
Културно-артистично общество Седмица Сърбия от Угриновци, Белград. Лично мен, уважаеми зрители, ме заинтригува този сремски фолклорен фестивал на призраците. Видях, че нямаше нищо призрачно в тяхното изпълнение. Но видях и само 6 партизанки, а пък в анотацията обявяваме, че се е подвело като 7 партизанки. Още веднъж аплодисменти за нашите гости от Сърбия! Традиционен танцов състав на община Авджилар, Алатурка Денс Груп. Създаден през 2000-та година от кмета на Авджилар Мустафа Дирменджи. Танцовата формация извършва дейността си под ръководството на главния художествен директор Танер Четин. Той има многобройни представления както в Турция, така и по международните сцени. Носител е на редица отличия. Турският състав е добре познат и обичан в Разград. Изпълненията им впечатляват с модерна визия към фолклора, прекрасни костюми и темпераментно изпълнение на артистите. Нека ги аплодираме!
Oh.
Традиционен танцов състав, община Аджилар, Алатурка Dance Group, Република Турция. Убедихте се, скъпи приятели, в магията на танца, какво нямаше в тази истинска танцова приказка. И митични герои, и сценичен бой, и пъстри костюми, красота и еферия. Ансамбъл за кавказски танци Казбек, град Ставропол, Русия. Ансамбълът е сформиран през 1967 година. Това е образцов танцов ансамбъл към Ставрополския регионален център за естетично младежко образование Юрий Гагарин. Участник е в редица регионални, национални и международни фестивали. Носител на различни хореографски награди и конкурси. Негов арт-директор е Горам Цитайшвили. Ансамбъл Казбек взема активно участие в градските и регионални културни прояви, изнася концерти в градове и села в региона, в Русия, близки далечни държави, Европа и Азия. И тази вечер ще играе на сцената в град Разград.
Дами и господа, убедихте се колко страст, колко емоции блика от изпълнението на ансамбъл Казбек, град Ставропол, Русия. А сега е ред да ви представя едни гости от Южна Италия. Фолклорна асоциация Епичоти да Портеда е формирана през 2002 година с цел да поддържа живи и да разпространява по целия свят народните традиции, свързани с тази земя, която има велика история и природни красоти, а именно остров Сицилия. Групата е съставена от младежи, момичета и момчета студенти. Съпровожда се от оркестър, който свири на инструменти, типично сицилиански. Хореографията и танците са поверени на хореографа Мария Рита Наполи. Ръководител на състава е Салваторе Карбоне. За песните се грижи Мауро Самаритано, а музиката на Джузепе Карбоне. Групата е участвала в много фолклорни прояви, провеждани в Сицилия, цяла Италия и Европа. Да ги аплодираме!
Bye.
su gran zandoca famiglia, ti voglio cantare. Per fare bene, non c'è tanti cari, basta cantare. Viva, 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 Santa Rove. Viva, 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 Santa Rove. Cosa che siete a San Mamma di Cari, alla Trigari. Perché non tanto vuoi guarire, a cantare. Viva, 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 Santa Rove. Thank you.
Ансамбъл за кавказски танци Казбек, град Ставропол, Русия! Дами и господа, време е да поканя тук на сцената за втори път господин Денчо Бояджиев, кмет на община Разград, да връчи почетните грамоти за участие на съставите, които приключват участието си тази вечер. Нека на сцената да заповядат и художествените ръководители на капански ансамбъл град Разград, господин Румян Занев, и арт-директорът на ансамбъл Казбек Горам Цитайшвили. Ето как неусетно, дами и господа, първата концертна вечер на приятелството вече е към своя край. Но вие не унивайте. Предстоят ни още цели две концертни вечери, утре и в други ден вечерта от 19 часа отново тук. Фестивалът си е фестивал. Да пожелаем успехи на Лудогорец в Загреб. Да им стискаме палци. Надявам се, че всеки от вас ще отнесе късче добро настроение от тази вечер. И нека отново се видим утре вечер в 19 часа тук. Приятна вечер и до нови срещи!